Здравейте! Ако търсите стилна и икономична кола, то Renault Clio 5 е правилният избор за теб. С елегантен дизайн, LED светлини и изваяни детайли, това Clio впечатлява от пръв поглед. А вътре ще откриете 7-инчов тъчскрин дисплей, порт за USB зареждане, Bluetooth опция с Apple CarPlay и Android Auto, климатроник, паркинг сензори. Под капака се крие икономичният 1000 кубиков турбодвигател с 90 конски сили. Clio 5 осигурява комфорт и спокойствие при шофиране, както на кратки, така и на дълги разстояния. А и разходът на гориво ще е значително по-нисък, защото си с нов автомобил. Този видео го предлагаме под наем, както с автоматична скоростна кутия, така и с ръчна. Просторен багажник с обем от 301 до 979 литра. Наеми Renault Clio 5 от Top Rent A Car бързо, лесно и изгодно. И още нещо, ако сте собственик на бизнес, може да поставите вашата реклама точно тук.